Sofia! Hey! Много се радвам да ви видя. Ние сме The Axe Project. А следващата песен се нарича Wasted.
Със следващата песен ще забавим малко темпото. И това е баладата Mountain Queen. Thank you.
следващата песен е за всички фенове на Толкин. Песента се нарича Ancient Earth Suite. Still.
Следващата песен е за всички любители на тежката музика и на doom metal. Drive.
сега, понеже настъпи време за последната ни песен, да ви представя накратко нашата група. Започвам от тук. Китара Росен Георгиев! Флейта Софи Василева! Точно тук зад мен е нашата дръм машина Стоян Петров. Ново попълнение в бандата. Йордан Тодоров. Нашата вокалистка Петя Пукчева. И Росен Леханов соло китара. И аз се казвам Георги, предполагам, че я познавате. Очевидно е какво прави групата. Сега ще изпълним едно парче от нашия нов стар албум, който презаписахме миналата година. Песента се нарича Pain.